Влизай вътре. Влизай. Влизай. Няма да ме снимаш. Айде да те снимам, да видим какво Няма да правиш ме с детето. снимаш. Ти знаеш ли какво ти е детето? Виждаш ли го? Виждаш ли го какво е? Айде. Виждаш ли го какво е детето? Какво е? Защо е така? Защото е разлигавен, защото не яде бой, защото няма никакво възпитание. Хайде, снимай! Снимай, ето го сина ти. Така изглежда, защото един път не е ял бой в живота си. Ето така. Влача го по улиците. Слушай, влача сина му по улиците, защото се тръшка. Сина му, ето така. Тръшка се и аз се влача. Из целия град. Из целия град и не мога да му кажа нищо. Снимай, Тишко! Снимай, снимай! Снимай! Ето това представлява синът ти, Тишко! Ето това представлява! Защо не е така на Харлец, като това представлява? Защото на Харлец не му се забранява да играе! Тишко, защото на Харлец не му се забранява! Погледни! Снимай, давай, снимай, снимай, снимай! Снимай, снимай! Снимай! Снимай, снимай! Снимай да видиш. Давай, давай, продължавай. Иди при него, снимай. Иди при него, снимай. Снимай, иди при него. Давай, влез при него, снимай. Така, защо не е така на Харлец? Защото на Харлец не трябва да се прибира. Защото на Харлец стои навън до вечерта. Йоане,